Добър ден, включваме се на живо от централата на Българския хелзинкски комитет. Причината да сме тук е номинацията, която направи въпросната организация на австралийския убиец Джок Пол Фриман, който на 27 срещу 28 декември 2007 година намушка с нож и отне живота на студента Андрей Монов. Тук при нас са негови близки, приятели и съученици, които искаме да коментират въпросната номинация. Как приемате тази номинация? Това е обида към паметта на нашия приятел. Самия факт, че човек, който е отнел човешкия живот, е номиниран за защита на човешките права, е в смисъл достатъчно възмутително, да. Председателят на Българския хелзинкски комитет заяви, че номинацията няма да бъде оттеглена. Това е тяхно решение, но според мен фактът, че са приели такава номинация е оскърбителен за нас. Този човек не може да получи поличностна награда за защита на човешките права и не бива да бъде участник в номинацията. Господин Кънев поясни, че всъщност той не е номиниран заради въпросното убийство, което е направил, а заради дейността му в неправителствена организация, която защитава правата на хората, лишени от свобода. Да, то всъщност по този начин се омаловажава това, което той е направил, защото той излежава присъда, той не е реабилитиран, той е отнел правото на живот. Това е основно право. И вместо това, то се казва, той е убил човек, но е направил организация. Просто двете неща не могат да са измерими, няма как да стане. В момента Джок Пол Фриман излежава присъдата си в Софийския затвор. Тя е 20 годишна. Има обаче искане от австралийските власти той да им бъде предаден. И най-вероятно, ако това се случи, той ще бъде веднага освободен. Аз доколкото съм запознат, има отказ на българската прокуратура за екстрадиране на австралиеца. И по принцип Българския хелзинкски комитет усилено подпомага австралиеца точно по линия на това да бъде освободен от българските власти и да бъде предаден на австралийските. И ние считаме, че тази номинация, понеже те не номинират самата организация за нейните дейности, каквито и да са те, а номинират самата личност. И считаме, че всъщност те чрез тази номинация искат да спомогнат илюзията, че лицето е реабилитирано и по някакъв начин да принудят българската прокуратура да се съгласи и да освободи лицето на австралийските власти, където той по всяка вероятност ще бъде освободен. Той е излежал едва 5 години от присъдата. Да, използва се за натиск, за да, освен това, той през целия ход на делото не уважаваше съда, той не се разкая, той не съжалява за това, което е извършил. Цялото това нещо Българския хелзинкски комитет го прави, мое лично мнение, за да вземе някакви пари от цялата работа. Тоест, съдирате връзки пари. Мое мнение. Не, или той е по линия на организация, същия сектор, това е неправителствена организация, която е за защита на затворническите права. Съответно, но факта си е, че те номинират нейния председател или просто самия австралиец. Не е за самата дейност на организацията да я наградат по някакъв начин. Как ще коментирате факта, че неправителствената организация, чийто председател е Джок Пол Фриман, става въпрос за Българско затворническо сдружение за реабилитация, в момента е и част... Рехабилитация, което е странно. Да, в момента е и част от работна група в Министерството на правосъдието, която кове законодателството за промяна за условия в арестите в България. Аз не съм запознат с дейността на самата организация и е известно, че ние си имаме нашите проблеми в затворническата система. Но просто самата номинация, както е за човек на годината, някак си стои много далече от всичко, що е постигнато или там планират да постигнат от въпросната организация. Организация, оглавявана от убиец ли трябва да кове българските закони? Не е редно. Просто не е редно и не бива той да бъде нейн флагман по такъв начин. Самата организация нека си защитава правата на затворниците, съответно. Вие как ще коментирате тази номинация? Събирате петиция в момента. Какво искате да постигнете с нея? За въпроса с работната група, само да вметна, че доколкото четох от Министерството, отричат, че той е участник в работната група. Вероятно, вероятно имат предвид само организацията. Както и да е, ние смятаме, че не може убиец да бъде номиниран за човек на годината, не за, може би за
за убиец с добро държание сега или нещо подобно, но това е абсурд. Тази номинация. Какъв сигнал изпраща към обществото тази номинация за човек на годината? Ами, може би, както моите съученици смятат, това е да се види колко може да изтърпи българския народ. Не изпраща ли сигнал това убийте човек, за да станете човек на годината? Да, На Българския Хелзинкски комитет. и това също. Добре, много ви благодаря за това включване. Чухте, уважаеми зрители, приятели, близки и роднини на убития Андрей Монов са се събрали тук пред централата на Българския Хелзинкски комитет и те въстават срещу номинацията за човек на годината на убиеца на Андрей Монов, Джок Пол Фриман. Колеги, към вас.